Здравейте! Този урок ще има за цел да ви запознае с някои техники при копиране на съдържание на клетки, форматиране на текст и на числа. Първо да започнем с копирането. Да речем, че имаме някакъв текст в дадена клетка. Искаме да го копираме. Може да използвате всичките познати начини, които най-вероятно вече знаете за копиране. Маркирайки клетката, инструмента Cut ви дава възможност да изрежете съдържанието. Маркирате клетката, в която ще го поставяте, Paste и съдържанието се премества там. Ако изберете командата Copy, изберете място, където ще я поставяте и я поставите, това може да правите неограничен брой пъти, докато клетката, която е еталон, седи маркирана по този начин с подвижна пунктирана линия. Тя ще е така оградена, докато не извършите някакво друго действие, копиране и излязане на друг обект, или не натиснете клавиша Enter, което сигнализира, че сте приключили с копирането на този маркиран обект. Друг начин за копиране и местене на клетки е с клавишни комбинации. С Ctrl и X изрязвате, а с Ctrl и V поставяте. С Ctrl и C копирате и отново с Ctrl и V поставяте. С Ctrl и V, така колкото пъти ви е необходимо и накрая натискате Enter, за да приключите. Същото може да бъде направено и с помощта на мишката. Ако застанете върху контура, който огражда кираната клетка, натиснете левия бутон на мишката и местите, виждате, премества се съответната клетка. Ако маркирате клетка, по същия начин се опитате да местите, но натиснете клавиша Ctrl, виждате, появява се един плюс до показалеца на мишката. Пускайки мишката, виждате, се получава копия на селектираната клетка. Същото може да бъде правено с група клетки. Толкова за копирането и местенето. Сега да преминем към оформлението на съдържанието на дадена клетка. Ако в дадена клетка имате някакъв текст, най-вероятно ще ви се наложи по някое време да използвате някои настройки на този текст. Тук са участъка с основните настройки за шрифта. Както във всяка една програма, можете да променяте вида на шрифта, с който е изписан съдържанието на маркираната клетка. Имайте на предвид, че някои шрифтове не продържат кирилица и дори да ги изберете, в нашия случай няма да доведат до промяна на изгледа на текст. Нека да изберем примерно Arial Black. Виждате, текста веднага стана по-широк, по-удебелен. Тук променяме избора на шрифт. Следващото поле е за промяна избора на размера на шрифт. Виждате, колкото по-голям размер избираме, толкова по-голям ще изглежда нашия шрифт. Тези два инструмента, този е Increase Font Size. Това е увеличаване размера на шрифта, аналогично на предходния инструмент, но тук го прави стъпка по стъпка. Следващия бутон Decrease Font Size е обратния ефект. Намалява размера на шрифта, отново стъпка по стъпка. Тези три инструмента са инструмента Bold, който е за удебеляване на шрифта, но тъй като ние сме избрали и без това шрифт, който вече е болднат, ефект няма да има. Следващия инструмент е Italic, той ще наклони горния край на шрифта надясно. След това имаме инструмента Underline, подчертаване на шрифта, като след бутончето на инструмента имаме едно малко бутонче, което ни дава възможност да избереме дали да бъде подчертан с една черта или с две черти. Тук имаме инструмент, който ни дава възможност да избереме рамка на нашата таблица. Значи в момента вие виждате, цялата ни работна площ изглежда като таблица. Да, но тази таблица я виждаме само за улеснение, докато работиме с нашия документ. Ако в момента тръгнем да изпечатваме документа, ще се изпечата съдържанието на клетките, но границите между самите клетки няма да бъдат отпечатани. Ако искаме това, което ще изпечатаме, да изглежда наистина като таблица, ще трябва да маркираме кои линии искаме да бъдат видими. За целта използваме ето този инструмент, който има
различни опции за изчертаване на долни, горни, ляви, десни, без изчертаване, всичките линии да бъдат чертани, само рамката, дебела рамка и така нататък. Значи, ето да изберем един участък, който да речем ще е някаква таблица. В момента, в който изберем инструмента за отчетаване на всичките клетки, виждате всички клетки, които са вътре в маркираната зона, са отчетани вече с тъмен контур и при отпечатване този контур ще се вижда. Следващия инструмент е инструмента с кофичката. Той ни позволява да отсветиме фона в дадена клетка. Виждате, промени се изцяло фона на дадена клетка. Ако решите да премахнете запълването на клетката с цвят, не е достатъчно да изберете бяло, защото ако изберете бяло, виждате, изчезват ви даже и рамките, които има около тази клетка. Затова се избира нов фил, без запълване на клетката. Следващия инструмент, той ни дава възможност да отсветиме самия текст в някакъв цвят. Виждате, тук е палитрата с цветове, които може да изберете, за да отсветите вашия текст в удачен за вас цвят. Така да обърнем малко внимание на следващия участък с инструменти за форматиране на текст в дадена клетка. За целта нека да си направим една по-голяма клетка, като обединиме няколко клетки. Ето виждате, вече имаме една голяма клетка и да въведем малко текст, за да виждате ефекта от всичките настройки, които ще направим. Значи, тези три инструмента ни позволяват да местиме текста нагоре и надолу по клетката. В смисъл, той може да бъде на три позиции текста, горе в средата, средата в средата или долу в средата. Долните три бутончета ни дават инструменти, с които преместваме пък текста в вертикална посока. Тук имаме инструмент, който ни позволява да завъртиме текста под някакви стандартни зададени позиции. 45 градуса, можем да го разположим вертикално текста, можем да го разположим хоризонтално, но завъртян на 90 градуса и така нататък. Можем да влезем и в разширени настройки. Тези два инструмента ни позволяват да изместваме текста в някаква по-различна позиция през определена стъпка. Ако не желаем текста ни да е нито в ляво, нито в дясно, нито в средата, по някакъв по-друг начин подреден, можем да го изместваме с помощта на тези два бутона. Един го измества в ляво, другия го измества в дясно. В един от предишните уроци споменахме за какво е този инструмент. Wrap Text. Този инструмент позволява, когато имаме в една клетка повече текст, за да не излиза той настрани от клетката, използвайки тази опция, текста, който имаме, ще бъде разпределен в следващи редове с същата ширина, каквато се била клетката, но клетката ще се увеличи на дължина, надолу. А този инструмент, преди малко видяхте как го използвахме, обединихме няколко клетки и от няколко клетки създадохме една обща. При създаването на таблици в Excel доста често се използва този инструмент. Това беше за форматирането на текста в клетките. Да кажем няколко неща и за форматиране на цифровото съдържание на клетките. За малко да пропусна един много полезен инструмент. А това е именно инструмент изравняване на настройките. Ако имаме някакви данни в дадена таблица и тук тези данни са с някакви ето такива настройки и се налага да направим и други клетки да изглеждат по същия начин, вместо да правим всяка една клетка наново, имаме инструмент, който е формат Pointer, който ни позволява да изравняваме настройките спрямо настройките на еталон. Виждате, когато го избрахме, клетката, която бяхме маркирали като еталон, вече оградена в тази пунктирана подвижна линия и в момента, в който изберем клетка, която да приеме тези настройки, виждате, текста стана с абсолютно същите настройки като еталона. Това е инструмента за изравняване на настройките на форматирането, независимо дали се отнася за настройка за позиционирането на шрифта, за цвета на текста, големина на шрифт, вид на шрифт, удебелен, наклонен и така нататък.
Всички тези настройки могат да бъдат копирани с помощта на ето този инструмент. Ако в дадена клетка имаме някакви числови стойности, виждате, тя в предишния урок сме казали, се подравнява автоматично по дясната страна на клетката, защото така е по-удачно да бъдат подредени числа. Ако в дадена колона имаме различни по вид стойности, да речеме, тук имаме нещо, което е с 2 знака след запетаята, тук имаме нещо, което е с 1 знак след запетаята, можем да имаме нещо с повече знаци след запетаята. Виждате, въпреки че са подредени по дясното поле на клетката, числата са така подредени, че не са много прегледни. В смисъл, единиците не са една под друга, десетиците не са или числата след десетичната запетая. Затова имаме някои инструменти, които ни помагат да боравиме с числата. Речем, ако сме маркирали тази клетка и използваме този бутон. Този бутон, виждате, ще промени малко форматирането на клетките, а в действителност ще ни съкрати числото до 2 знака след десетичната запетая. Ако е необходимо, числото ще бъде закръглено, както в случая. Ако забелязвате, в момента е изписано 1546, а в действителност числото е 154586, но понеже има скрити символи, според правилата за закръгляване, петицата е станала шестица. Числото, което нямаше символи след десетичната запетая, или пък това, което имаше един символ след десетичната запетая, бяха добавени символи, така че числата да бъдат подредени едно по друго и да могат бързо и лесно съпоставими визуално. Понякога може да ни се налага да работим с повече или по-малко символи след десетичната запетая, в зависимост от нашата дейност, но е прието, че 2 символа са най-често използвани, затова действието на бутона е такова. Ако ни се налага да използваме 3 или 4 символа след десетичната запетая, с помощта на тези бутони можем да си добавяме видимост или премахваме видимост на такива бутони. Виждате този бутон с стрелкичката надясно и нулите. Той премахва по един символ от след десетичната запетая. А този преди него, increase decimal, той ни позволява да виждаме повече символи след десетичната запетая. В един момент числото, което имахме в тази клетка, става прекалено голямо и не се събира в клетката, за това се появиха тези символчета DS. В момента, в който разшириме клетката, ще можем отново да видим числото, което се намира там. Въпросът е, че вече се събира в клетката и се визуализира. Защо, използвайки бутончето с десетична запетая тук, числата се изместиха малко по-наляво? Защото ако, да речем, в момента пък решиме да ги обозначиме, че тези числа са вид парична единица и използваме ето този бутон, след тях ще се появи символ за вида на валутата, която използваме. Естествено, тук след бутончето има инструмент най-често използваните валути. В случая Office разпознава, че моите регионални настройки са български, затова като първо опция по подразбиране ми дава лев, но мога да избера долари, евро или евентуално други валути. В общи линии това са нещата, които трябваше да знаете за оформянето на съдържанието на клетки в Excel. Благодаря ви за вниманието. До скоро!